И здравейте хора, днеска си ви казва защо не казвам видео в YouTube. Първата причина, защото онова ме изтриха канала и не успяхме да го оправим в YouTube. И тук в YouTube няма много такива неща, които модераторе, и аз първо се записвам в TikTok. И с YouTube свършено е леко. Само няма да идва толкова видеа, както преди. Няма да идва демек, няма да ги правя всеки ден, както преди. И заради онова видео, дето вие видяхте с половината, видях ги изтрих и за това. Това от мене с вас беше мисъл и това е за днес видео.